Мен изобщо не ми лагва късням вече. Аз да. Аз ще го правя 20 минути и ще отделя, нали, ще ми стане накрая 5 минути. О, най-нахалният бос, ти честно ли е? Дето става много глави. Убили го? Аз това клипче ще ми е малко геймплей. Аз това моето клипче направя геймплей 15 минути. Добре, малко намали. Yes. Добре, разпред. Браво. Пак ли бе? И аз така. Два пъти тръгвам, нали? Имам айтъм, който като мина през камъните ги чупи, имаше един камък с бомба вътре, аз два пъти минах през него. Без такъв. Някаква касичка на прасе. Аз още снимам, да знаете. О, гад, якото като ме удари ми дава Марит пара. Аз имам 24 монетки, още малко. Още малко да събера и... Аз снимам аз, бе. Трестъп. Какво ли значи това П? ПХД, какво значи ПХД? Трестъп. О, ми даде супер як атак спид. И казвам с 4 damage, nice. Монстро. Изи. Да, на вас ви се падат някакви мега яки айтеми, само че на мен дето ми се рестаят навече. Мен никой не ми се е падал Бримстоун. Ай, сделка с дявола. Пак ли 3 честа, бе? Лазар. Какво значи това? Pretty fly. Какво значи pretty fly? Да не ти дава да летиш? Една. Аз имам вече 5 сърца. Аз имам още 6 минути. След това
Ще спора. Дано спечеля някой герой, поне да е нещо интересно в този клип. Не герой, някой. Побеждай сега. И сега искаш да ти завиждам ли? А за тебе? Аз съм се абонирал вече. Ти учиш ли? Range up. Супер. Даде ми супер яки хапчета, бе. Що си батка? Колко време ти получих ли паники? Абе... някакво учо! Pinky Ice, Pinky Ice. Един час. И какво толкова? Още малко и ще стигам до майката и ще я убиваме тук. Добре, аз вече съм си направил моите да не ми изтича време. Мога и на твоите да я направя. Чай някой даде ми някаква пръчка. За... Бих... Не се нищо. Кеф ми пълно. Не нещо. Добре, ма моля спрете, защото аз още снимам. Да. Удари ма, бах ти шибаняка. 33 монетки. Още малко ще спечеля оня, как се казваш, Кайн ли беше? Кейн. $35 монетки. Дай ми нещо с много монети, трябва ми нещо, много монети. Сега давам вече на всичко да ме удря, което е супер тъпо. Колко би трябваше да събера? 50 и нещо. Сега мога да отключа Джудас, имам 37 монети, преди малко си бях изхарчил половината пари. Така че след малко трябва да ги събера. Не бе, оня дето събираш 55 монетки, не Джудас. Кен, да, Кен. Какво е това? Busted K, Busted K. Какво значи Busted K? Busted K.
Взе, бе. Да, то е ясно, че е ключ. Еми да, добре, не. Как ми се изпардя. Мръсник. Не той. Най-лесният бос. Някакъв дето излизате ни работи отстрани, дете тъмен. Мисъл? Ами, инсталирай си и ще ти покажа едно там да се регистрираш. После ще ти обясня. А мен ме е вече колкото си искам. Моето е без дни. Давай, просто ще ти обясня спокойно. Ще ти обясня, не разбра ли? И на двамата. Абе, сега снимам. 46 монетки. Не, то ти има едни неща, дето в началото трябва да ги напишеш. Да, не ми Кей. Аз ще ти ги прата, ако ги помна. Не, то ти е май за Мунда ли, не помна. Тъпи ги бяха направили. $49 монетки. Ще ти кажа, бе, успокой се пък ти. Дъвчи си да не казвам. Да, ей сега ще ида, ще взема, пиша някакви глупости, не знам. Нищо няма правя аз. Да, много информация. Имам 51 монети. Още. И мен ще ме скеви, само че съм на, знаеш колко кръв? На 1, 2, 3, 4, 5, 6 кръв. И отидох при шибания бос, който ме шибна. Един дебел. Ми забравих да го прочета. Дед парди и скача много бързо. И се смее като някакъв педерас. Добре, пак се шибнах. О, ето е монетката, ето е монетката. 3, 2, 3, 2. Чакай, 54 монети имам и съм на 2 сърца. Yes! Кейн! Кейн, ано Кейн. Yes. Най-накрая. Димидж, рейнчъп. И да, приятели, това ще бъде... Не, няма да е това, аз. Чай малко, да видим сега къде сме. Не сме при майка. Добре, приятели, това ще бъде за днес. Довиждане.